Здравейте, приятели! Днес ще декорираме едно мини джобно огледалце, за да може гримът ви да бъде безупречен през целия ден, а защо не и през нощта. Останете до края на видеото, за да разберете как. От онлайн магазинът на M-Art си избрах това мини дървено огледалце, което ще декорирам с вече познатите ви акрилни камъчета, хартияно тиксо, с което да предпазим самото огледалце и най-якото лепило, змийска плюнка. Тук съм си разтворила малко водичка, четка за лепилото и нека да се залавяме за работа. Първа стъпка, приятели, е да обезопасим самото огледалце с хартияното тиксо, за да не го мацаме с лепило. След като сме го обезопасили, отваряме лепилото и с помощта на четката взимаме и директно си го разтваряме във вода. Да лепим. С клечката или ръкохватката, което ви е по-удобно. На мен в случая клечката. Топвам си малко в разтвореното. В случая направо с пръсти, тъй като не залепвам. След като сте залепили, както на вас ви харесва камъчетата, чакате да изсъхне добре и тогава отлепяте хартиеното тиксо. Нека да изчакаме! Е, приятели, това не е платена реклама. Топ! Невероятно! Ще си го ползвам в ежедневието с удоволствие. А на вас, ако ви е харесал епизода, абонирайте се с камбанката, последвайте ме в Instagram Art by Eve и за повече модни съвети следвайте видеята ми. Чао и до нови срещи!